среща в жената бяла, учителката своя аз познах. Отмина ме, не беше ме познала. Затичах се, извиках и я спрях. Представих си я хубава и млада, с коси от злато в учебен час. И ако днес е бяла безпощадно, то тя е повелявала от нас. Прости ми прегрешенията и болките от другите и мен. Ти хора ни направи, учителко любима, добър ден. Прости ми прегрешенията и болките от другите и мен. Ти хора ни направи, учителко любима, добър ден. Случайна среща в жената бяла, учителката своя аз познах. Отмина ме, не беше ме познала. Затичах се, извиках и я спрях. Снегът в косите падал е неволен, но аз не вярвам, че е сняг това. А все си мисля, крак е ораолен. Учителко, целувам ти ръка. Прости ми прегрешенията и болките от другите и мен. Ти хора ни направи, учителко любима, добър ден. Прости ми прегрешенията и болките от другите и мен. Ти хора ни направи, учителко любима, добър ден. Прости ми прегрешенията и болките от другите и мен. Ти хора ни направи, учителко любима, добър ден. Прости ми прегрешенията и болките от другите и мен. Ти хора ни направи, учителко любима, добър ден.
Пропължата, снимате ли тук или това? Масата и тая ще е. Да, госпожа, Много слабо, дай пак, кой каза? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Давайте, искам да ви болят гърло. Давай! Гърлите. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ай, сега скачай. След 12 часа работа на това. Много сте тихи, много сте тихи. Дай пак! Каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. От тук квартири плащат ти. Обекти взимат ти. Няма да се спава. Няма да боли много. Дай, пак. И кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Дайте пак, тук има свирка. Дайте пак 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Госпожо, ще ни черпите ли по една гофрета? Мисля, че заслушахте 12 дни. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Много търпимо ще. кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Пак! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Няма да ревете, нали? Добре дошли на най-вълнуващия момент за всички. Изпращането на абитуриентите от Випуск 2026 година. Випуск 2026
е 80-тия випуск на професионална гимназия селскостопанство и транспорт Никола Йонков Вапцаров. Училище с минало, богато на спомени. Училище с настояще, изпълнено с предизвикателства. Училище с бъдеще, защото бъдещето расте в него. Днес е ден на вълнение, усмивки и сълзи от щастие, на надежди и мечти. Днес вие, скъпи абитуриенти, поемате по своя нов път, изпълнен с отговорности, предизвикателства и възможности. А сега, нека с аплодисменти посрещнем зрелостниците от професионална гимназия Никола Йонков Вапцаров. Атанас Петров, Боби Маринов, Мария Данаилова, Мариан Петров, Николай Николов, Павлин Крумов, Роза Христова, Симона Алексиева, госпожа Людмила Ленкова, класна руководител, и госпожа Ваня Великова, директор на училището. Скъпи абитуриенти, носете в сърцата си спомените от училището, уроците на вашите учители и обеща на своите близки. А сега, за приветствено слово, поканим заместник кмета на община Ленски, госпожа Елка Ангелова. Благодаря. Добре сте ни дошли, скъпи абитуриенти. Май е месец на усмивките, на спомените, на надеждите, на бъдещето. И пред нас стои бъдещето. Скъпи абитуриенти, пожелавам да запазите този миг в сърцата си завинаги и да се връщате след време с огромно вълнение, с мил спомен. Спомен за училището, спомен за учителите, спомен за приятели. Надявам се, всички сте такива приятели. Запазете най-доброто и го вложете във вашето бъдеще. Пожелавам ви една много щастлива вечер, изпълнена с танци, емоции и много усмивки. Хубав празник от мен. Благодаря. Пожелаваме ви смелост, кураж и вдъхновение. На добър час! Випуск 2026. Да ви върнем. Да ви изпълним с късмет. Предлагам да отворите бутилките с шампанско, за да има начален старт на вечерта.
то за малко нещо цял се разля. Айде, кой каза? И кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Назначавам багеристи! Компанери! Направи за абитуриентите! Алекс, отивай с дядо. Айде са. Айде, Мики, по пътя вятър и ви здрав. Слушам, айде днеска ще бъде. Само днеска. Само днеска. Але... Шефе, пускай парното студено! Кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12! И 12 часа работа.